Добро утро, Бургас! На 13 декември започва сутрешния блок на телевизия канал 0. Тази сутрин ще говорим за това колко е стар Бургас. Оказва се, че е по-стар, отколкото мислехме досега, по-скоро отколкото мислеха историците. Разбира се, всеки европейски град се гордее със своето минало, със своята история и колкото по-древен е един град, с по-голямо достоинство носи името си. Затова тази сутрин ще говорим с художника Митко Иванов, предишен председател на Съюза на бургаските художници, но и човек, който винаги се интересува от историята на Бургас, неведнъж е насочвал вниманието си, както и в творчеството си, така и с различни други инициативи към историята на Бургас, към красотата на Бургас, към архитектурата на Бургас. Припомням си сега една прекрасна фотоизложба, която беше реализирана по негова инициатива на старите сгради на Бургас, на тези стари врати на бургаските къщи, които са изумителни сами по себе си, само вратите на тези сгради. Освен това, инициативата му за спасението на скулпторите, които са пръснати из цялата морска градина, много от тях в по-занемарено състояние. Общината се зае също регистър. Регистър има там да бъдат възстановени и тези скулптори, които просто са една колекция, истинско богатство за община Бургас, за туризма, за това морската градина да изглежда артистична и красива. Тази сутрин ще говорим за нови разкрития. Той ще ни донесе снимки от много стари карти, включително британски, където е посочено как Бургас е едно от централните пристанища на Европа, и то в едни много далечни години. Наистина интересна и красива тема, посветена на нашия град. Разбира се, предстои ни прегледа на печата, където новините не са приятни. Да видим какво се случва и по света у нас от новините тази сутрин. У нас и то от извънредното заседание на правителството, кабинетът продължава да разпределя пари, да увеличава бюджети на различни министерства и то с много различен аршин. За какво става дума? Беше съобщено, че милиарди са дадени отново за строителство на пътища, а парите за образование остават просто под критичния минимум. Това са приоритетите у нас. В деня на протеста на строителния бранш, знаем, показахме ви и репортаж, строителите преградиха Цариградско шосе с строителна техника и тежки камиони. Правителството одобри 1 милиард и 350 милиона лева за изграждането на 134 км от магистрала Хемус и още 158 милиона лева за разплащане на вече направени разходи по проектите на Агенция Пътна инфраструктура. В същото време ви съобщихме в нарочен репортаж как на мястото на магистралата край Своге все още не е вдигната мантинелата, а състоянието, както виждате и от кадрите, състоянието на пътищата у нас е изключително лошо. В случая става въпрос за ремонта на пътя Царево – Малко Търново. Новото там е, че близо 1 милион и 600 хиляди лева е проектът на рехабилитация на пътя Царево – Малко Търново. Това съобщиха народните представители от ГЕРБ в отговор на обвинения от опозицията, които са съобщили в пъти по-голяма сума, че струва този проект. Припомняме, преди седмица от БСП заявиха, че рехабилитацията на пътя струва 50 хиляди лева. Тоест, те са казали много по-малка сума от съобщената от ГЕРБ. Кое е вярното, най-вероятно трябва да се разследва и дали наистина едва 50 хиляди лева от тези съобщени от ГЕРБ 1 милион и 600 хиляди лева са вложени в пътя. И дали отново има изтичане на пари по тези инфраструктурни проекти.
На място е бил инспектиран пътя лично от кмета на Царево инженер Георги Лапчев. Бургаските депутати припомниха, че от АПИ е бил извършен ремонт през пролетта тази година, отново на участък от пътя Царево Малко Търново, който е бил с по-належаща, с по-спешна нужда, на стойност 600 000 лева. Агенция Пътна инфраструктура обяви през ноември обществена поръчка за основния ремонт на пътя Царево-Малко Търново. Видяхте преди малко в какво състояние е той. Предимствата на дуалното обучение и приложението му на практика, това беше основната тема на среща между представители на бизнеса и ръководството на гимназията по електроника и електротехника в Бургас. Целта е в училище да се изучават адекватни на технологичната съвременност предмети, за да може след като завършат учениците да станат подготвени и квалифицирани работни кадри, полезни за пазара на труда у нас. Стараем се да сме в крак с времето и в училище вече сме въвели иновативни предмети, заяви директорът на гимназията по електроника и електротехника Коста Папазов. Ефектът от това ще се усети след няколко години, когато учениците от 8 и 9 клас завършат, но все пак искаме да си сверим часовниците с бизнеса, за да сме наясно от какви кадри има най-много нужда и как оттам оценяват качеството на образованието ни, добави той. Въведахме и нови предмети. Софтуер, роботика с учениците от 8 клас и 9 клас. Мислим, че това са едни нови иновативни предмети, които дават възможност за свобода и иновации на преподавателите. И това е, разбира се, съгласувано и с бизнеса. След като разговаряхме от какво биха имали необходимост учениците. Учениците ни са много добри, като всяка година имаме отличени в състезания и олимпиади, заявиха от преподавателски екип на гимназията. Много са инициативни. Всяка година имаме, тази година също имахме, които са ученици на годината. Беше отборно, взеха трима ученика по информатика, други трима ученика, така че имаме много, които се явяват на състезания. Такива срещи са необходими, тъй като на тях обменяме идеи и мнения относно подготовката на бъдещите специализирани кадри, тъй като от няколко години изпитваме сериозна нужда от подготвени работници, заявиха и представители на бизнеса. Ние сме електроенергиен системен оператор, оперираме с електропреносната мрежа по станции, така че това е подготвени електротехници. Точно тук, да. Имате ли някаква статистика? Имате ли от училището, идват ли при вас кадри? Да, идват. Ние поддържаме контакти с училището. Техни ученици всяка година са при нас на стаж. Знаем подготовката, знаем преподавателите. Това, което показват учениците при нас, е на добро ниво. На срещата стана ясно още, че има голям интерес от страна на ученици към гимназията по електроника и електротехника в Бургас, като всички специализирани паралелки са запълнени с максимален капацитет. Освен това, училището има сключени договори с 30 фирми от региона, където младежите всяка година провеждат производствените си практики. Правителството отпуска допълнително пари за инфраструктура, за строежи на пътища, съответно хазната трябва да се попълва и от 17 декември още започва продажбата на новите електронни винетки за леките автомобили у нас, които влизат в сила от 1 януари до година. Те ще се купуват през сайт, мобилно приложение, над 500 терминали за самообслужване, както и в обекти в търговската мрежа. Тук трябва да допълним, че по обслужването на тол системата пък ще бъдат назначени около 1000 нови чиновници у нас, ще попълват голямата административна машина, за да следят именно как върви събираемостта от електронните винетки и тол системата и за да обслужват. Цените на електронните винетки се запазват. Новост е въвеждането на уикенд винетка с цена 10 лева, която ще важи от 12 часа в петък до полунощ в неделя. Това ще бъде уикенд винетката. Ако шофьорите имат хартиена винетка, закупена примерно пол в края на тази година, тя ще бъде валидна и след 31 януари 2019 година до нейното изтичане.
Тези хартиени винетки ще трябва да се конвертират в електронни, обаче ще трябва да се регистрират. Заявката може да бъде направена още след 17 декември, независимо от срока и на валидност. За целта на сайта bgtoll.bg трябва да се въведе регистрационния номер на автомобила и срока на валидност на съответния стикер. Водачите трябва да бъдат много внимателни, да не допускат никакви грешки при изписването, защото ще се счита, че винетката не е платена и подлежите на огромни санкции, информират от Агенция Пътна инфраструктура. Приключи проектът на Община Бургас за връщането на учениците от етническите малцинства в училище. Продуктът продължи 28 месеца, проектът простете, като показа завидни резултати. Стотици деца от ромски произход отново се върнаха в класните стаи. Кинка е едно от децата, което отново се е върнало в клас по проекта на Община Бургас, който стартира преди повече от 2 години. Харесва ли ти да ходиш на училище? Да. Присъстваш ли във всички часове? Да. Хубаво е. Освен Кинка и други деца от Община Бургас се върнаха в клас. Сега те разбират колко е важно образованието за тях. Учиме, пишеме. Пишеме, учиме, разказваме. По проекта работеха и специалисти, които разговаряха с родителите на децата, за да разберат първо те колко е важно образованието за ромските деца. Идеята е да привличем и родителите все повече и повече, защото виждаме, че наистина без подкрепата на родителите, без участието на родителите, нещата не се случват. И идеята е такава. Всички да работим заедно, заедно с родителите, за да могат да просперират децата. Освен на училище, децата имаха и организирани екскурзии, с които сами да видят и да се запознаят с забележителностите на родината ни. Другата много важна дейност, която е включена, беше включена в този проект, беше свързана с дейностите, които насърчават децата да посещават училище и да намират в него положителна емоция, свързани с допълнителни занимания, най-вече насочени към опознаване на родния край. Така наречените часове по краезнание бяха насочени към това учениците от тези училища да успеят да обогатят знанията си за всичко, което се случва в Бургас, в околността, в родното им място, в близкия град, в близкото село. Включително проведохме и няколко екскурзии с цел те да опознаят района. По проекта бяха създадени и 6 клуба. Говоря и пиша на български език и приятели на книгата. Там учениците имаха достъп до автори на различна литература. На празника на буквите 24 май учениците показваха своите знания чрез организирани състезания от 6 училища участници в проекта. Прекрасни дечица, наистина пожелавам им да останат в училище, дано родителите им са осъзнали колко е важно това. А сега към една информация от София, от столицата, но тя е симптоматична за всичко, което се случва у нас. 8000 тона павета са откраднати в София. Прокуратурата започва разследване. След като много стари улици в София бяха преасфалтирани, паветата бяха отстранени, паважа, и те бяха с положен асфалт, сега сигнал в прокуратурата е подал общинският съветник Иво Бошков за това, че паветата са изчезнали през последните 10 години. Това всъщност не е ново, не се е случило сега, а постепенно те са били откраднати през годините и вече са по настилките на алеите, на частни вили, домове в столицата и са използвани от частни лица. Сметките на Иво Бошков и Гражданска инициатива за обществени релсов транспорт показват, т.е. проверките, че след ремонта на столичните улици липсват 8000 тона гранитни павета. Те са отправили въпрос към общината, към София, още преди повече от година и до сега. Според тях нямат никакъв отговор и логично обяснение. Получихме и информация от Крусев за периода 2008-2017 година, колко са били ремонтирани и колко е бил премахнат паважа. И това количество е 15 000 тона, е казал Веселин Кирев. Паветата трябва да се съхраняват в складове на столична община.
А тези павета са култура и историческо наследство, както и жълтите павета, така и гранитните павета. Ако те са изчезнали без информация къде са, ограбването им е чиста проба кражба, е казал още Иво Бошков. На вечерието на Коледа Съюзът на българските командоси за поредна година организира традиционното си благотворително състезание по стрелба с пистолет, а средствата от този турнир ще бъдат дарени на деца на загинали полицаи. Благотворителният турнир по стрелба е отворен за всички. Всеки, който иска да се включи в него и да дари средства, може да го направи тази събота. В залата ще бъде поставена кутия за дарения, в която участниците, според своите възможности, ще могат да дарят своята лепка. Нашите врати са отворени за всички, които желаят и могат да дарят средства. Нямаме точна сума, която трябва да се остави. Всеки, кой колкото може, от сърце. Освен спортни стрелби, в рамките на турнира ще бъдат представени и демонстрации как се използват оръжия и как се оказва първа помощ на пострадали. Още в края на събитието събраните средства ще бъдат дарени. Събраните средства ще бъдат за децата на загиналите в системата на МВР и най-вече на тези, които са в Бургас. В Бургас имаме 4 деца, на които ние ще помогнем. Те са ученици, ще присъстват и тяхните майки и вечерта след приключване на тържеството ще изброиме сумата и тя ще бъде разделена по-равно. Спортният турнир ще се проведе тази събота от 15 часа в стрелбищен комплекс Аполо. Подробности за благотворителното мероприятие може да получите на изписания на екрана телефон. От света отново скандали около Тръмп, този път относно неговия адвокат и отново става въпрос за секс скандали. Осъдиха бившия адвокат на Тръмп на 3 години затвор. Според обвинението той е плащал дълго време на две жени по време на предизборната кампания през 2016 година, за да мълчат за въпросните секс скандали. Майкъл Коен се казва той, бивш адвокат на президента на САЩ Доналд Тръмп, бе осъден на 3 години затвор за незаконно изнудване и даване на пари на две жени, за да мълчат по време на предизборната кампания на неговия клиент Доналд Тръмп през 2016, както и заради това, че излъгал пред Конгреса за проект за построяване на Тръмп Тауър в Москва. Това предават от Reuters и France Press тази сутрин. Тръмп е имал извънбрачни връзки с въпросните две жени. Както разбрахте, неговия адвокат ги е притискал и плащал, за да мълчат, докато той бъде избран за президент. Окръжният съдия в Манхатън Уилям Поли осъди Коен на 3 години за плащанията, които били в нарушение на финансовото законодателство на САЩ. Забележете, на финансовото законодателство, а не за изнудване и така тормоз и насилие над жени. Безплатни прегледи за туберкулоза се провеждат в Бургас до 14 декември. Кампанията за профилактични прегледи на белодробната болест се извършва 4 пъти в годината във всички големи областни градове в страната. Тя е по инициатива на Министерство на здравеопазването. Вижте как ще протече. Всеки може да се прегледа безплатно при специалист в болницата за активно лечение по пневмофизиатрични заболявания в Бургас. По време на седмицата на отворените врати на всеки желаещ се предлага скрининг за риск от туберкулоза чрез анкета и консултации. Прави се снимка и преглед, прави се при наличие на експекторация, т.е. храчка, се изследва за туберкулоза и освен това на най-съмнителните случаи правим и генетично изследване, с което заковаваме туберкулозата, че е. На хората, които са в риск, се провеждат допълнителни прегледи и изследвания. При откриването на случай на туберкулоза своевременно се предприемат мерки за хоспитализация и лечение, в резултат на което се прекъсва веригата за предаването на инфекции. Туберкулозата е въздушно-капкова инфекция, която се развива много бавно, когато ние кашляме, нашите пръски от нашата кашлица отиват на някъде метър и половина, два, и ако нашето имунологично нашия имунитет е по-слаб, ние можем да бъдем заразени. Инициативата се провежда от 2009 година и е допринесла за по-добра разкриваемост на случаите на туберкулозни заболявания.
И накрая с информация от така очакваните Оскари за годината. Все още там не се знае кой ще бъде водещ. За сега церемонията е без водещ, след като тъмнокош американски актьор отказа да води церемонията, тъй като пък преди това имал отрицателни и негативни изказвания за сексуалните малцинства и се притеснявал от вендета, ако приеме да бъде водещ. Новата информация е, че филмът «Роди се звезда», знаете, с една от главните роли Леди Гага, проведе и поведе в категорията за филми, в номинациите на наградите на самата гилдия на филмовите актьори, смятани за предварителен показател за Оскарите и това кой ще обере наградите. Всъщност в тази предварителна класация, романтичната музикална лента, спечели на Брадли Купър, другият в главната роля, номинация за най-добър актьор, на Леди Гага за най-добра женска роля и на Сам Елиот за най-добър актьор в поддържаща роля. Четвъртата номинация за най-добър избор на актьорския състав всъщност е за истинската история, филмът на Спайк Ли, за истинската история на черен полицай, проникващ в редиците на Ку Клукс Клан. Тук става въпрос за другите филми, които повеждат, но така добрата новина е, че наистина този филм, който събра любовта и овациите и на зрителската аудитория и в България, и е така един от любимите филми за годината, всъщност повежда и във филмовите класации по света. Това бяха новините. Сега продължаваме с прегледа на печата, веднага след което ще разберем колко е стар Бургас, а поне по информация до сега, от стари карти, които ще ви покажем. Тях ще ни донесе Митко Иванов, художник, предишния председател на Съюза на бургаските художници. Останете с нас! Добро утро, Бургас! Продължава с прегледа на печата в четвъртък, 13 декември. Черноморски фар. Усмивката ми спира до тук. Бизнесът в Бургаско в шок от задаващия се скок на ток. Разбира се, не е само бизнесът в Бургас, в цяла България. Бизнесът е в шок и то не от вчера, но сега нов удар върху тях. Хората, които са успели да организират някакво производство, по някакъв начин да осигурят работни места, сега от нова година ще се наложи да вдигат цените на стоките, на производството си и вероятно да свалят заплатите, а пък всъщност беше съобщено, че се очаква бизнеса да вдига заплатите от следващата година. Каква точно е логиката на управляващите, това не е ясно. Но какво четем от Черноморски фар за Бургас? Поскъпване на основните стоки и храни, прогнозират производители. Логично. Дребни и средни фирми пред фалит. Логично. През последните дни енергията за индустрията поскъпна няколко пъти. В момента цените на тока на българската енергийна борса са поудели. Някои от търговците на ток вече предоговарят условията за доставка с индустриалните си клиенти, като от нова година цените скачат двойно и тройно. Всяка стотинка отгоре върху цената на промишления ток ще е удар за бизнеса. Категорични са преработватели и производители. Още в началото на годината бизнеса предупреди за драстичен скок в цената на тока, който използва между, забележете, 30 и 65%. Какво следва от всичко това, можете да си прочетете от Черноморски фар, но можете спокойно да си сметнете и сами на върху какво рефлектира, първо върху стоките, пак казвам, производствата, услугите на тези фирми и след това естествено върху всички нас, върху нашия джоб. Приморско, големия победител в туризма за 2018 година, поздравления на това прекрасно морско градче. На трета страница прочетете. По 6 нови маршрута до Европа ще лети Wizz Air. От Варна обаче. Какво става в Бургас? Знаем, че и тук много нови линии. Jet, мисля, че също така разкриват. Много добре тръгват самолетните компании. После се оказва, че закриват пък линии, ограничават полетите. Разбира се,
в Бургас. Знаем, че през лятото е най-активно и най-натоварено, но хубаво е да може летището да има и една сравнително добра годишна натовареност. Но какви са тенденциите и какво се случва в сравнение с Варна, нали все се сравняваме, на страница 2, прочетете от Черноморски фар. Софийска фирма взима северния плаж Бургас. На страница 2 прочетете защо. То вече цялото море е завзето от софиянци, да подразне отново морските хора. Но това са тенденциите. За съжаление, всичко се концентрира в София. Продължава тази тенденция, колкото и да се говори за автономност на общините, колкото и да се говори за това, че трябва да се развиват и останалите български градове или поне по-големите, които имат потенциал. Няма такова нещо. Всичко се концентрира в София. Депутатски престрелки за ремонта на пътя Малко Търново-Царево. Показахме ви репортаж. На страница 3 можете да прочетете и тук. Престрелките са между ГЕРБ и БСП. От ГЕРБ съобщиха една доста голяма сума. От БСП твърдят, че тя е завишена и всъщност едва 50 000 лева са вложени в този злощастен път, защото видяхте го как изглежда. Сега как ще изглежда, се надяваме поне скоро да видим нещо по-добро. Друг е въпросът вече за това какви пари са вложени в него. В тази връзка, знаете, искат се проверки на много проекти в страната, на построени различни пътища, инфраструктурни проекти. От опозицията твърдят, че там се крадат много пари. Естествено, от АПИ отричат, така и се бранят до край. Всичко било законно и прозрачно. Проверките пък предизвикаха протести на строителните фирми. Никой не обича да го проверяват. Спечатляваща церемония. Бургас избира спортист на годината. Прочетете на 10-та страница кои са номинираните. Аз продължавам към труд. Една изключително интересна класация. След откраднатите павета тази сутрин, направо може да ни накара да се гордеем със себе си. Ние, българите, трябва да сме горди със себе си, нали? Постоянно това си повтарят патриоти или патриотари, както ги наричам аз. Според класация на Google за 2018 година, знаете търсачката, където пишем ключова дума, за да намерим желаната информация. Вижте каква информация са пожелали най-често през годината умните, интелигентни български граждани. Джендър и футбол. Това са двете думи, които са най-търсените от българина. За какво може да говори това, направете си изводите сами. Първо, така много се коментира тази сочна думичка джендър, която никой не знае какво означава, но всички българи я мразят и я ненавиждат. А от футбол пък разбират абсолютно всички, освен мен. Аз съм горда да призная, че не разбирам от спорт. Това е класацията на Google. Оттам нататък пак казвам, изводите си направете сами. И накрая, любимия ми спортен вестник, Меридиан матч, Лудогорец се прицели в Звезда на Ботев Пловдив. Орлите привличат още един бразилец. Шампионите искат Серкан Юсеин още от януари. Неделев, цитиран да казва, България ще играя само за канарчетата. От Шампионска лига Наполи реве от съдията след 0-1 от Ливърпул. Тотнъм пък скри топката на Барса. Интер плаче. Всичко това на 12-та и 15-та страница. Завършвам с информацията, която е така леко джендър, любимата информация на българина, която той си е търсил в Google. 9 жени в топ 10 за спортист на годината. Браво, поздравления, на 22-та страница прочетете. И това е от Меридиан матч. С това приключваме прегледа на печата тази сутрин. В студиото ще говорим след малко с Митко Иванов за това колко е стар Бургас.
Здравейте отново. Продължаваме разговора ни в студио. В сутрешния блок тази сутрин ни гостува Митко Иванов. Доскоро беше председател на Съюза на бургаските художници, но той си е художник. Обаче, освен художник, оказва се, че много обича историята и най-вече се занимава, разбира се, конкретно с историята на Бургас. Три издадени книги вече, посветени на Бургас, а сега с една изключително любопитна експозиция, която е посветена също на историята на Бургас. И един изключително любопитен факт, който събра вниманието. Колко е стар Бургас? Здравей, добре дошъл в студиото на Митко Иванов. Започвам с този въпрос, който всъщност можем ли да кажем, че разби така исторически данни до сега известни, да звучи малко по-журналистически, и че всъщност Бургас не е точно толкова години, колкото до сега се знаеше, се оказва по-стар. Така ли е? Бих отговорил така. Няма да дадем отново абсолютно точен отговор кога е създаден града и колко точно е стар, но със сигурност ще върнем назад стрелката на историята и ще покажем в тази експозиция, или по-точно показваме вече в тази експозиция, данни, които или са били неизвестни до момента, или са били малко известни, както имаме и исторически извори, които ние анализираме по нов начин, аргументирано, разбира се, и по този начин отново хвърляме нова и обилна светлина. И накратко в цифри, ако може да кажем, колко по-стар е Бургас от това, което до сега, долу-горе относително казваме, защото наистина данните може и да се променят. Тук ви ще окаже още по-стар Бургас. Добре, предавам се, ще бъда малко по-конкретен. За първи път предатираме и показваме карта от самия край на 17 век. До момента копия на тая карта бяха известни и публикувани, но тя се датираше към 18 век. Това в картографията е нещо нормално, но ние успяхме чрез съпоставка с друг документ да предатираме една холандска карта към 1697 година. Едно. А вече конкретно на въпроса, но не през картографски източник, а от друг документ, наскоро беше обнародван популяризиран документ, който показва, че през 1566 година тук пристанището е функционирало активно. Най-вероятно е става въпрос за износ на жито, тъй като се коментира сбиване на пристанище Бургас между еничери и привозвачи. Тия привозвачи би трябвало да привозват някаква стратегическа в големи обеми стока, а това би могло да бъде само житни култури, зърно. Тоест, да го обобщим. Да, може би не е имало точно град тогава, но е имало едно голямо европейско, може да го наречем, пристанище. Добре звучи, но през 16 век не е било голямо и европейско пристанище, но пък веднага ще хвърля така мост от вашите думи към експозицията, която представихме в областна управа от карти и сега в момента е в Бургаски свободен университет. Например, за първи път показваме карта на Европа. Веднага да показваме, имаме прекрасни снимки, много са красиви тези карти, после ще ни разкажеш как си ги събрал, но нека видим снимките, които си ни донесъл. Ще се опитам в момента, в който се покаже слайда с картата на Европа, да го отбележа. За първи път показваме карта на Европа, на континента Европа, на който е отбелязан Бургас, и тя е от 1760 година. Следователно, ако се опитаме да обобщим, да кажем, че от 1760 година Бургас вече е европейско пристанище. Вече го има това име Бургас, т.е. минаваме повече от век назад от това, което е съобщавано до сега. Точно така? Да. Какво виждаме? Имаме и по-ранни карти от 1760 година, да. Но това е първата карта на континента Европа и в този смисъл е знаменателно. А иначе европейски карти, на които е отбелязан Бургас, имаме от 1697, 1703 и по-нататък вече почти във всички големи картографски ателиета. Това са карти от 18 век, предимно. Тази, например, с зеления цвят е интересна с това, че показва Порос-Форос и Бургас едновременно на картата. Това означава, че приключва въпроса дали това е едно и също селище или не е. Очевидно, това са две различни селища. За не специалистите, Порос-Форос, това е територията на днешният квартал край море. Продължаваме с картите. Тук какво виждаме? Сега, това е една много интересна карта. Тя от 1747 година и по принцип изобразява Анадола. И тъй като не е центрирана върху нашите земи, горе в ляво на картата, Бургаския залив е представен с едно единствено селище. За наше грамадно удивление, горе в ляво,
Единственото селище, с което е представен залива през 1747 година на тази английска карта, е Бургас. Прекрасно. Това е за сравнение с популярната до момента версия, че Бургас по това време или не съществува, или е някакво село от рибарски колиби. Не са представени, например, Несебър, Созопол, Поморие. Ето виждаме тук точно така. Много ясно къде започва Европа. Да не се питаме къде започва Европа. От да, Бургас. Добър символ. Да. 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 Прости ми за прекъсването. Да, това е, да, това е детайл на същата карта. Мисля, че точно на време се показва. Очевидно е, да. Сега, това е карта от на Българска академия на науките, публикувана в том 4 на многотомното издание. Така нареченото академично издание на историята на България. Интересното е, че тук Бургас не съществува. Следователно, Българска академия на науките е поддръжник на тезата, че Бургас или го няма през 18 век, или е рибарско село от колиби. Как тогава в Париж, в Лондон и в Амстердам знаят за Бургас и го отбелязват на своите карти, а Българската академия на науките и то през 1982 година, забележете, все още вярва на някакви митови... тъжна равносметка. Много това тъжна. Това е положението. Тук така, също е, стара карта. Така, това, е, това е част от картата на Европа, на която за първи път е нанесен Бургас на карта на Европа. Това е знаменателната карта. 1760 година, точно така. Ето. Сега, това е също една много интересна карта. Тя от 1772 година. Първо на нея Бургас е изобразен като, е посочен като главен град в залива. В картографията това става посредством шрифта. Най-едър и най-отчетлив шрифт. В случая е точно такъв. Това е единият важен факт. Вторият важен факт е, че тъй като картата е много подробна, очевидно са използвани данни на някой, който е минала на место. Ако увеличим федераплан само залива, както сме направили в този детайл ние тук, да, много добре се виждат и доста конкретни неща от залива. Къде са плечините и как са разположени така заливите и носовете, които позволяват корабите да пристават. Местата на стоянките на корабите са отбелязани с котвички, които вероятно зрителя в момента различава и така нататък. И в този смисъл това е една много ценна много за нас карта. Много ценна и също британска, така ли? Това е френска карта от френския кралски картограф Жан-Жак Никола Белен. Това е план на Бургаския залив. Така бих казал първия или един от първите, който е центриран само единствено върху Бургаския залив. Той е от 1809 година, т.е. няма дори 200 години, в кавички разбира се, няма дори 200 години, тъй като това е достатъчно стар и автентичен документ, но все пак е знаменателно, че в Париж се интересуват от Бургаския залив и то се интересуват от най-големите подробности. Ние, например, с наши местни извори от този период не разполагаме нито български, нито османски от този период, когато Бургас е в Османската империя. Е, то се вижда, че и от по-новите карти не може да се вярва на нашите карти, понякога, но това е друга тема. Тук... Сега, това е най-новата в кавички карта, която съм показал. Това е, тя е от 1828 година. Австрийска е, в Виена е правена. При нея интересното е друго. Първо, тя очевидно вече се доближава до съвременните така представи да, за карта. Тук искам да отворя една скобичка. В моят многогодишен, вече десетилетен опит в работа с старите карти, стигнах до извода, че колкото е по-скучна една карта, толкова е по-вярна. И обратно, доколкото е по-пъстра и наситена с страхотно красиви символи, кораби, морски духове и така нататък, и така нататък, толкова тя е по-малко вярна, като че ли картографа е запълвал дефицитите си чрез красиви рисунки. Това, разбира се, е великолепно за окото, но в никакъв случай не бива да се доверяваме на такива ярки, пъстри карти. Та в предната карта за първи път са нанесени селищата и пътищата, които много близко се доближават до съвременните. Сега, тази карта е интересна. Тя е припечатка от английски вестник от 1854 година, Illustrated London News. С звезда е отбелязан град Бургас, пристанището, както и по-нагоре Варна. Причината е, че тези два града са били бази на съюзническите войски, разбирайте, английски и френски войски, в Кримската война, в която те се бият на страната на Османската империя срещу Русия. Това показва косвено значимостта на Бургаското пристанище отново. Както виждате, това е града избран за толкова важен стратегически пункт. Това е отново един така план на Бургаския залив от началото на 19 век.
да благодаря на приятелите от Морски вестник във Варна, които го предоставиха. При него интересното е, че при пода, където днес е железния мост и отиваме към Крайморие, е изобразено, че липсва каквато и да било твърда структура на пътя, т.е. целият превоз тогава е минавал по вода, по нестабилна пясъчна ивица, по плечината и така нататък. И оттам, за слушателите, за зрителите, които не знаят, и оттам името пода. Пода, това не е като пот на къща, това е грамаден дървен сал, който е пренасял каруците и тежките товари, заедно с добитъка дори. Нещо като ферибот. Да кажем така, да. Като първоисточник на ферибот. Сега, Гийом Дюлил, това е една личност особено важна за европейската картография, някои го наричат бащата на модерната картография, и особено важна и за Бургас. Защо първото? Баща на съвременната картография. Той въвежда първите така методи на изчисления, които са много точни, верифицира, така да се каже, и по този начин картите престават след него, след Гийом Дюлил, престават да бъдат смешни, нелепи, са изпълнени с безкрайно много точности. Това от една страна, това е неговия принос. На практика, същината на неговите методи се използва и до днес. От друга страна, това е човека, който е за първи път е нанесъл Бургас на датирана карта от 1703 година. Одеве коментира 1697, но за съжаление ние не разполагаме с копия, датирана от тая година, а чрез съпоставка направихме това. Това е тук снимка вече от... виждаме, да, къде беше разположена твоята експозиция. Да, в фоето на областна управа, благодарение на областна администрация, използвам случая да благодаря на господин областния управител. В момента изложбата е в Бургаски свободен университет. Да, това е плаката. Отново казваме, който не е успял да разгледа тази уникална експозиция, може сега да я види в Бургаски свободен университет. Бързам да уточня. Тази красота каква е? Днес и утре са последните дни. Сега, това е много интересна гравюра, почерпена от една карта от 1789 година, цитирам по памет. Тя отново, в кавички, не е чак толкова стара, нали, малко повече от 200 години, но знаменателното при нея е друго. Ако може слайда да се изтегли плътно в най-лявата част също, това са Екатерина Велика и Османския султан. Гравюрата алегорично изобразява, да, благодаря, гравюрата алегорично изобразява сблъсъка на Руската империя и Османската империя и борбата им за Черно море и по-точно борбата за контрол на проливите. Тоест пътя, единственият път, по който по вода може да се стигне до Средиземно море и до Световния океан. И някак си съвсем случайно, в кавички или без, плътно зад Екатерина Велика е Бургаския залив и Бургас е нанесен там. И в този смисъл, разбира се, вече с усмивка, с чувство за хумор, ние можем да изкоментираме, че сблъсъка на двете така най-големи по това време империи, на тези грамадни световни сили през този период, като че ли е бил и за нашия Бургас, и за нашия залив. Това има своето обяснение. В поредица от други документи, още с изданието История на Бургас, ние успяхме да докажем, да аргументираме, че Бургас е един от най-важните пунктове за отбрана или за защита на световната столица, Цариград, Истанбул. Виждаме, че и документи си сега, показал. Защо се наложи да покажа този документ? Част той е от... на френски, доколкото виждам. На френски, точно така. Много добро око, поздравление. Част от аудиторията, включително и специалисти, дори когато разгледат тия карти, отказват да приемат факта, че Бургас още през 18 век е водещ град в залива, че въобще не можем да говорим за никакво рибарско селище, напротив, можем да говорим за пристанище с значително регионално значение и като най-важен град в Бургаският залив. Като казах Бургаския залив, бързам да уточня, че още от 18 век Бургаският залив е наричан именно с това име, а не с някакво друго. Тоест това не е плод на 19 век или на новата епоха, а това е още от тогава и говорим за автентични западноевропейски документи. Тъкмо заради това се наложи да покажа предния документ, който представлява извадка от донесение на френския консул за Черноморието и той аргументира всичко това, което току-що казах. Сега, ето пъстрите, ярки, красиви много карти. Много е красива. Да, и изключително, точно толкова колкото е красива, толкова е и невярна. Не точно. Толкова е и невярна. В тези карти Стара планина, примерно, е наричана Родопи. Тя някъде около Стара Загора свършва. Стара планина кривва надолу и се слива с Странджа. Или пък Стара планина приключва на изток на морето, да, но южно от Бургас и от Бургаския залив и всякакви други чудеси. Това британска карта ли или европейска? Сега, това е западноевропейска карта, но очевидно нейният съставител не е ползвал данни, които са почерпани от на место и не е използвал автентични данни. По-скоро е наблегнал на корабчетата. Точно така. На красивите цветове, да.
подобна карта също като... А, ето тук се вижда как това, което е като извивка на змия. Как... А, това е Стара планина. Това е Стара планина, която обаче приключва рано-рано още на запад, да, и свива надолу на юг, за да се слее с Странджа. И това е окей, но по тая логика се оказва, че Бургас е на север от Стара планина и Бургаския залив също. Което не е вярно. Много е нелепо, ако върху тези карти почнем да правим историографски изводи и получават се изключително куриозни, да ни каже и по-силни думи. Неточности. Неточности. И още един документ. Така, това е документа, който показва, че холандската карта е известна с копия от 1715 година, всъщност е била съставена още през 1697. Ние разполагаме с копия от 1715, но чрез документа ние разбираме кога точно тя е била съставена. И това е важно за нас, тъй като Бургас е нанесен и на нея. Така, това е една карта също от началото на 18 век. Много е интересна. Името на Бургас е представено деформирано, но отново можем да видим няколко така Бургхоуз. Ще го произнеса с тази нелепа транскрипция, за да могат зрителите изписано, да се разпознаят. То не се вижда тук, но явно е изписано неправилно. Така, но отново южно от Бургас виждаме Форус. И т.е. отново имаме карта, на която Бургас и Форус са нанесени едновременно. Следователно, това приключва спора дали е едно и също селище или не. Чрез доста публикации, няколко историографии лансираха тезата, че Бургас и Форус са едно и също селище и то било първо при Крайморие, после се било преместило и така нататък. Мисля, че и чрез тая поредица от карти, както и с една друга обосновка, която вече публикувахме, можем да приключим въпроса. Това е датировката на картата. От 1703 най-долу се вижда в надписа на френски. Годината. Защо това е важно? Картата е изключително популярна в копия от 1780-те, цитирам по памет. И ако се доверим на тези късните копия, то следователно информацията, която носи, би трябвало да бъде късна. Но в случая, чрез тази заглавка, този титул, изваден от същата карта, ние разбираме, че всъщност нейното първоначално публикуване е много, много по-рано от 1703. А това за Бургас е новина. Това за Бургас е новина. Ето следващата. А всъщност тази вече видяхме. Това е дубъл на по-предното копие. Точно така. Малко по-едър план е това отново, да, тъй като е особено важно. И отново същата карта вече в по-общия план. В това е голям, в по-общ мащаб. Да, и тук ги виждаме заедно. Тук виждаме същия. Сега, това е създателя на картата от 1697, наклонена черта 1715. Той се казва Николас Витсен. Косвено доказателство, че картата е по-ранна, т.е. от краят на 17 век, е факта, от една страна, че Османската империя разрешава на холандци за първи път да плуват и да картографират, да плават, извинете, и да картографират в Черно море. От друга страна, през 1715 година той е старец на преклонна възраст и отдавна е кмет на Амстердам. Т.е. отдавна той не се занимава с картографиране. Това са косвени факти, които потвърждават, че картата е много по-ранна, е правена през 17 век. И така, ето и детайл от самата карта. Названията са изключително деформирани, но мисля, че с съпоставка с други документи може да бъде да бъде използвана. Точно така. Сега, това, което нас не интересува. Пиер Гори. Пиер Кус Сив Пергас. Колкото и да е странно за тези така азиатски като чили, за тази азиатска като чили реч, това казвам с усмивка, разбира се, да, си крие нашия Бургас. На практика най-вероятно холандица е чул Пиргус или Пергас-Бургас. Да. Това той е чул и това той е изписал, но в нещо една по средата, много, да, много деформирана степен. Но иначе с съпоставка на останалите топоними, надписи по картата, можем да сме сигурни. Ето още една красота. Още една много красива карта. Вече казахме за красивите карти какво трябва да мислим. Да, тук само, че няма кораби ли са това или някаква плетеница. Това е заглавка, плетеница, заглавка, да, титул се нарича. Много често украсен с човешки фигури, с животински, с орнаменти. Но тези красиви карти, колкото и да са неточни, също са огромно богатство, разбира се. Дори грешките в картографията, те са интересни за анализиране и мисля, че отново трябва да бъдат обект. И водят до различни разкрития. Тук е момента вече след този изключително интересен разказ да те попитам от кога е твоят интерес към картите. Зная, че ти си колекционер, събираш, изследваш, така научаваш интересни исторически факти. От кога? Значи тази сбирка, която условно наричаме дигитална колекция История на Бургас,
Тя беше така започната и в голямата си степен създадена покрай нашето издание, колективно издание, заедно с уважаемите професор Каралтов и Стоян Райчевски, през 2011 година, и детайли от тези карти също има публикувани в История на Бургас. Но факт е, че тая сбирка, която всъщност основно лично аз събирах, в голямата си част остана неогласена, тъй като все пак целта на История на Бургас не беше да покаже огромно количество европейски карти, а тези от тях да акцентира на най-важните, които маркират основни периоди от развитието факти, на града. Да. И по този начин всъщност реших, че тази това така голямо историографско богатство трябва да бъде вече огласено, и макар и само с 20-22 карти успяхме да представим най-важните пунктове, и всъщност тези 22 карти представят, те биват така подплатени, аргументирани с една грамадна дигитална колекция, може би от между 500 и 800 карти, дори не съм ги броил, с които разполагаме. Основната част са дигитални копия, това е важно да се каже. Ако са книжни копия, те са много скъпи, това струва прекалено много пари. Дигитални копия, основните източници са наши консултанти, наши приятели от чужбина, в това число от Истанбул, от Атина, от Москва получихме важен документ, от Мюнхен, от доста държави в Европа. Разбира се, интернет много помага през 21 век. Много от най-големите библиотеки, в това число и американски, те имат много богати сбирки. Вече качват абсолютно безплатно и достъпно своите исторически извори в интернет. Сега, друг е въпросът, че търсенето, издирването в този вече не е океан, а космос и интернет. Да. Това е вече цяло изкуство. И не мисля, че ако просто напишеш карта на Бургас от 18 век, моментално ще попаднеш. Ще издириш да, нещо. Ще издириш нещо, да. Трябва това е, много, разбира се, за хора запознати, които все пак работят със специализирана информация, с огромен интерес към нея, както е при теб от толкова много години. А това наистина е много голяма колекция и изключително богатство. Не само наистина поради тези важни исторически факти, но и са изключително красиви тези карти. Има ли име експозицията? С риск да събудя ирония в момента, не мога да произнеса точното име, но всъщност акцента на експозицията и нейното заглавие е представянето на Бургас в европейската картография. Това е смисъла и това е същината. И наистина Бургас изключително добре е представен, с гордост отново може да кажем колко очевидни са фактите около него и това, че той е наистина един европейски град, да не се съмняваме в това. Нека кажем сега обаче, преди малко спомена, че само 2 дни остават да видят примерно младите хора в университета, всички граждани на Бургас, къде да я открият. На второ ниво в Бургаски свободен университет, това са 11 табла, които представят около 22 карти, тъй като някои табла имат по една, някои имат по 2 или по 3 карти. Днес и утре ще остане само експозицията там, тъй като Бургаски свободен университет затваря за коледните празници малко по-рано. Но бих искал да кажа, че така един от замислите на експозицията в областна управа, където тя започна и благодарение на която управа тази експозиция съществува. Един от замислите беше при възможност да бъде показана и на други места. Тя е създадена нарочно с такъв материал, такъв тип дигитален печат, който да позволява леко транспортиране и бързо окачване. В този смисъл ние сме на разположение, където е осигурена логистика за експониране. Абсолютно никакви хонорари и финансови претенции няма да имаме. Такива би могло да има единствено, ако трябва да се разшири експозицията, да се направи, примерно, в двоен обем или троен, за което ние имаме готовност, няма проблем. Естествено, това ще струва някакви пари, но в сегашния си обем, в съкратения си обем, навсякъде бих могъл да я представя напълно безплатно и добронамерено. Тоест да започне едно турне на тази уникална изложба от карти. Всъщност подобна изложба от стари ценни карти направиха, мисля, от Френското посолство в магазията. Вероятно си е посетил. То беше за откриването. И още тогава стана ясно, че тези стари карти са голяма магия и че хората имат интерес към нея. Да, така, точно че... така е. Ние имаме, нашия екип, и лично аз имам една обаче малко по-голяма претенция. Значи и в Бургас съществува дигитален фонд с стари карти, много голям, много богат и прочие. И те са правили изложба, и Френското
посолство, което споменахте, и други хора. Но мисля, че за първи път успяхме да направим съпоставки и анализи, които липсваха в досегашните експозиции на колегите, с цялото ми уважение, и успяхме да отграничим кои карти съдържат невярна информация, коя карта за първи път представя Бургас, коя е първата датирана карта, която го представя, коя е първата европейска карта, която го нанася, и така нататък. Тоест, ние за първи път успяхме да поставим опорни пунктове, които са изключително важни за града, а не просто да показваме красиви стари карти, както се случваше в много. Публикувани ли са конкретно тези факти някъде в книгите, типа за Бургас и за датирането на съществуването му още от пристанище до наши дни? Сега, най-обилна е информацията по разбираеми причини в изданието «История на Бургас» от 2011 година. Тогава ние смятахме, че сме затворили доста спорни въпроси, като появата на града, като първото му нанасене в европейските карти и прочее. Но така или иначе, темата не беше разгледана толкова подробно и толкова гръмко, колкото се оказа, че трябва да бъде разгледана. Какво имам предвид? Дори след нашето издание от 2011 година, някои съмнения останаха. Но, както каза буквално преди няколко дни господин Чулаков, областният управител, когато аз му споделих това, че съмненията относно това, възможно ли е града да е толкова стар, и упоритото предание, че Бургас всъщност е бил някакво село от колиби и нищо повече, то продължава въпреки това. Аз му го споделих, на което той отговори много ясно и като юрист. Каза: господин Иванов, може би е така, но аз съм юрист и вярвам на документи, а не на приказки. Наистина, това е всъщност ценното, а картите го доказват и толкова нагледно, и с голяма точност. Наистина, друго е като видиш, едно е да казваш, Бургас е стар европейски град, а друго е като го видиш на картата, как британци, французи, за разлика от нашите учени, пак подчертавам, са го видели този Бургас. Холандци, австрийци. Да, европейски картографи са го видели като една важна точка в Европа, и то толкова отдавна, повод за гордост. Аз много се радвам, че изложбата е в момента факт, точно по празниците, и наистина се надявам да могат да я видят колкото повече хора. А на теб ти пожелавам да направиш едно истинско турне в България, защото това си струва да се види в цялата страна. И дори да се разшири тази експозиция. Върху какво работиш в момента? Защото твоите занимания винаги са така много интересни. Аз припомних още в началото и изложбата, посветена на старите сгради, на вратите, на портите на Бургас. И така интересни фокуси си поставяш. Късно с нощи се върнах от София и не случайно имам щастието да кажа, да рапортувам и пред вас за първи път да споделя, че за първи път нашата легенда, нашата икона Александър Георгиев Коджака Фалията беше представен на международна научна конкуренция в Народна библиотека. Надявам се до няколко месеца да излезе и сборника с доклада ми. Доклада беше посрещнат с интерес, по-точно едно кратко съобщение върху доклада в рамките на 15 минути. Целият пълният обем на доклада е около 15 страници. Беше представен за първи път, според мен, извън Бургас, Александър Георгиев Коджака Фалията, който беше един голям дефицит, и смея вече да заявя пред вашите зрители и пред Бургас, че нашият Александър е представен и в страната. И то подобаващо. Да, непознат се оказва така за останата част от България, благодетеля на Бургас. Ще издадеш ли в книга този доклад? Ще го разшириш ли? След Международната научна конференция задължително излиза в пълен обем издание, научно издание. Да, то е не толкова смилаемо като стил и като полиграфия, като поднасяне. Научните издания, както ние шеговито се изразяваме, са ситни букви и са страшно много отметки и препратки, но все пак в науката остава фиксиран факт. Това е важното. За сметка на това, така ще си позволя да нахалствам и да кажа, че когато излезе изданието, мога да изляза и да коментирам вече на един по-популярен език всички факти, които със сигурност ще стигнат до широката публика. Със сигурност ти благодаря за нахалството. Със сигурност ще те поканя, тъй като, уверявам те, разказваш изключително интересно, освен интересните неща, които ни показваш. Благодаря ти. Благодаря ти и аз, че беше гост в студиото. Пожелавам ти светли и хубави празници и светли и прекрасни идеи.
И успех, разбира се. Благодаря още веднъж на Митко Иванов, който беше гост в студиото на Добро утро Бургас. С тази великолепна изложба не пропускайте възможността да я разгледате в Бургаски свободен университет, макар че дори след като бъде затворен университета и изложбата вече не е там, аз съм сигурна, че тя има бъдеще и живот. Още веднъж ти желая успех, а на вас до нови срещи. Утре в 8. Довиждане. Даже мисля, че...